Здравейте на всички още веднъж. Ще ви помоля да отворите библиите си на книгата Съдии, глава 17. И най-вероятно това са главите от 17 до 21, които много малко знаем за тях, може би и никога не сме чели, защото книгата Съдии обикновено е свързана с тези велики личности, за които става въпрос. Обаче от 17 до 21 глава ни се показва нещо друго много интересно и за да ви покажа колко интересно е направена книгата Съдии, искам да ви раздробя набързо. Първа и втора глава говорят за времето, след като Исус Навин вече умира и те завладяват земята. От 3 до 16 глава до Самсон е времето на 300 години, живота на Израел какъв е бил и как Господ изпраща спасители в образа на съдиите. И от 17 до 21 глава отново навръща във времето на Исус Навин. Връщана в самото начало, преди времето на съдиите. Като целта на това е била една. От 3 до 16 глава ни се описва какъв е външния проблем. Имаш мидиамци, филистимци, амонци, всички тия, които нападат и поробват Израел. От 17 до 21 глава ни се показва, че всъщност проблема е много по-дълбок и не е външен, ами е вътрешен. Проблем на сърцето. И Бог така е вдъхновил автора да подреди книгата, за да можем ние, след като видим тия велики личности, как и те се провалят, накрая да видим кой е наистина проблема. Накрая, като свършиш, да ни кажеш, и Самсон не можа да помогне, ами накрая, като свърши книгата, да кажеш, Господи, май моето сърце е такова. Защото Бог не гледа на лице, Бог гледа на сърце. И историята е страшно интересна, малко е четена, няма много известни личности, по принцип всичките примери са, как да кажа, ужасни. И днеска ще разгледаме първите 6 стиха на глава 17 и докато ги четеме, моля ви, опитайте се да отбележите в ума си колко грехове са споменати само в тия 6 стиха. Ние после ще задълбаем, ама е така от само себе си да обърнете внимание. Съдии, глава 17, стих 1. Имаше един човек от Ефремовата хълмиста земя на име Михей. Той каза на майка си, 1100 сребърника, които ти бяха откраднати, за които ти произнесе проклятие пред мене, това сребро е в мен, аз го взех. А майка му каза, благословен да е моя син от Господа. И като върна 1100 сребърника на майка си, тя му каза, бях посветила от себе си среброто на Господа за сина ми, за да направи изваян идол и леян кумир, затова сега отново го давам на теб. Но Михей не прие среброто от майка си, затова тя отдели 200 сребърника и ги даде на златаря, който направи от тях изваян идол и леян кумир. И вещите бяха поставени в дома на Михей. Този човек, Михей, като имаше капище за богове в дома си, направи ефот и домашни идоли и посвети един от синовете си, за да бъде свещеник. По това време в Израел нямаше цар. Всеки правеше каквото смяташе за правилно. Малко шантава история. Но това е реалността. Това е реалността, в която и ние живеем. И от четейки Библията, ние разбираме, богословите имат една характеристика на Божието Слово, наречена непреходността на Божието Слово. Независимо дали е писана преди 2000 години и описва събития, които са станали преди 3000 години, или е писана преди 3000 години и описва събития, които са преди 6000 години, основните проблеми остават същите. Като ги четеме, ние си казваме, то ще кажеш, че 2022 година описва. Дали се чете първи век след Христа, дали се чете в Рим, дали се чете в София, дали се чете в Атина, дали се чете в Казанлък, Словото има една и съща сила и то е валидно за всеки един от нас, независимо от епохата, града, културата, където живеем.
И това ние наричаме непреходността на Божието Слово. Вие си спомните в началото, като започнахме да изучаваме Съдии, имаше един стих, който продължава да не бъде като мото на тази книга. Всяка твар е като трева и славата й като цвят на трева. Тревата изсъхва, цветът ти окапва, но Божието Слово трае довека и това е Словото, което ви е благовестено. Така че ние имаме нещо в нашите си ръце, в Библиите, вече и на телефоните, което е непреходно. Няма да има култура, която да каже това не е валидно. 3000 години преди нас е писано и сега го четеме, все едно говори за нашите неща в живота. Нека да разгледаме текста. Стих 17 ни казва: имаш един човек от Ефремовата хълмиста земя на име Михей. Това не е пророк Михей, да не се объркаме. Две неща знаем за този човек от този стих. Първото е, че той е от племето на Ефрем. Ефрем, ако си спомнете, по времето, когато изследвахме Гедеон, беше най-голямото племе, най-многобройното племе и следователно най-еродираните, най-умните, най-красивите, най-големите бойци и всичките работи. Друго, което знаем за Ефрем, той беше малкият син на Йосиф. Спомните ли си Йосиф кой е? Да, на Яков сина. Значи Йосиф беше най-възлюбения син, а пък Ефрем е най-възлюбения син на най-възлюбения син. Един вид, той човек идва от род, който е възлюбен. Още от дядо си, баща си и до днешно време. Името му е също много хубаво. Михей, което означава Господ, кой е като Бог. Господ е Бог, но по-правилно е кой е като Бог. И такъв човек с такова име, от такъв род, с такава богата история, говорим за Йосиф, говорим за Яков, говорим за Авраам, за Исак, за всичките тези, как мислите ще му бъде живота? Ние го прочетахме, ама нека да задълбаем малко повече. Стих 2, той каза на майка си: 1100 сребърника, между другото това е 13 кг злато, сребро в днешни мерни единици. 1100 сребърника, които ти бяха откраднати, за които ти произнесе проклятие пред мене, това сребро е в мен, аз го взех. А майка му каза: благословен да е моя син от Господа. Вече почваме да виждаме, че това семейство е малко сбъркано. Нещата не са наред. Нищо, че името му е кой е като Бог, нищо, че произлиза от такъв знатен род, от такова племе, което има такава гордост в себе си. Оказва се, че в това семейство има кражба. Сина краде от майка си. И сумата хична е малка. В днешни пари е 17 000 лева. Буквално, грубо, едногодишна заплата, средностатистическа заплата в България. И майката, която е от Божиите хора, от Манасевото племе, от добрите, какво прави като я открадват имането? Проклина. Той, който го е взел, не знам какво е проклинането, но е било толкова страшно, че сина й си изкарва акъла. И отива при нея и казва: тия пари, дете, бяха откраднати и ти прокле той, който ги открадна и аз бях там, докато ги прокле, аз ги взех. Реакцията на майката каква е? Още по-объркана. Благословен да е моя син от Господа. Браво, синко! Лъжец си, крадец си, ама си честен поне. Синко, ти си голяма работа, въпреки проклетия, добре, че е проклетията да си признаеш греха, Бог да те благослови. Това е, което казва мама. И тук разбираме нещо интересно, че сина го е страх повече от мама, отколкото от Божият закон. Той не следва какво казва Библията, да не крадеш, но той го е страх от проклетията на мама. Стих 3. И като върна 1100 сребърника на майка си, тя му каза: бях посветила от себе си среброто на Господа за сина ми, за да направи изваян идол и леян кумир. Затова сега отново го давам на тебе. Майката казва: нищо, че си откраднал, няма да те наказвам. Ти беше честен. Всичките 13 кг сребро, което аз бях събрала, аз щях да ги даря, ти да си направиш идол и кумир. Тук говорим за хора, на които им е дадена заповед да нямаш идоли, да не си правиш кумири.
Обърнете внимание в каква страст вървят тези двамата. Той си признава, тя казва, о, те тия пари са за идоли в твое име, затова ето давам ти ги да ги направиш. Но Михей казва стих 4, не прие среброто от майка си, затова тя отдели 200 сребърника, преди каза, че всичкото го дава за Господа, ама после се оказва, че само 200 сребърника. Помните ли тая история? Един човек му са, кравата му бременна, ще ражда, две телета, обаче кравата на умиране и телетата май на умиране. Човека казва, Господи, поживи и кравата, и телетата, и ако го направиш, едното теле за тебе. И кравата оживява, и двете телета оживяват. След 5 месеца едното теле умира и човека казва, Господи, твоето теле умря. Горе-долу историята е такава. 1100 сребърни, не са жълтици, ами 1100 сребърника, давам ги на Господа, ама като видя, че работата е дебела, даде само 200 сребърника и ги даде на златаря, който направи от тях изваян идол и леян кумир. И вещите бяха поставени в дома на Михей. Този човек, Михей, стих 5, като имаше капище за боговете в дома си, направи ефот и домашни идоли и посвети един от синовете си, за да бъде свещеник. Дори много-много да не знаем Библията, веднага някои неща ни излизат наяве, че та история показва много грешки. И тук отново проблема не е едомците, муавците, филистимците, проблема е вътре в сърцето на хората. И е проблема същия какъвто е днеска в твоето и в моето сърце, в сърцето на хората, сред които живеем. Това е една постоянна битка, която ние трябва да водим, мили брати и сестри. Първото нещо, което намираме за странно, освен кражбата и тая част, където тя го похвалва, че той си признава, първото странно нещо е, че те правят изваян идол и леян кумир на Господа. По принцип, еврейската и християнската вяра са вяри, които не са свързани с очите, а са свързани с ушите. Как се спасява човек в Новия Завет, какво казва? От слушане, ама на какво? На Божието Слово. Затова Бог беше забранил на евреите да си правят кумири и да си правят идоли, защото е много лесно да си хванеш един идол, един кумир и да му се кланяш до края на живота си. Ти го виждаш, ти виждаш абсолютно всяка една част. Библията казва, ние не ходим с виждане, а ходим с вяра. Така че вярата в християнството, разбира се, юдаизма и после в християнството, е основана на слушане, на осъзнаване, на разбиране. То не е, как да кажа, сляпо поклонение, само това, което очите виждат. Спомняте ли си историята, когато израелтяните пак възроптаха срещу Господа и Господ им прати едни пепелянки, усойници, да ги хапят и те умираха. И Бог, спомняте ли си какво каза на Моисей? Направи една медна змия, служи я на средата на стана и кажи, всеки, който погледне към тая змия, ще се спаси. Моисей я прави, хората се спасяват и се оказва, че имало група сред тях, които вместо да благодарят на Бог, че е дал спасение, хващат тая медна змия и я запазват цели 700 години. Когато във времето на цар Езекия, който прави една от най-невероятните реформи, да се върне целият народ обратно към Господа, разбира, че тая змия те са я пазили и те са и се покланяли. Не се покланят на Бог, който даде заповедта, който създаде мета, който направи всичкото, ами се покланят на творението. И цар Езекия хвана змията, щупи я и знаете ли кое име и каза? Нехущан, което означава парче мед. Тоест, той им казва на хората, къде ви е акъла да се кланяте на идол, на едно парче мед, когато не се покланяте на Бога, който ни освободи, който ни прекара през това, който ни помага, който се грижи, който е винаги с нас. Та има нещо. Има нещо, където око да види и ръка да пипне. Има някакво едно вътрешно желание в нас с очите си да вярваме, а не чрез слушане, не чрез разбиране, не чрез осъзнаване. Та виждаме
нарушават първата и втората заповед. Той има други богове, не е само Бог. И второто е, прави си кумири и идоли на тия богове. Въпросът, който често хора ми задават, е защо Господ е забранил да има образ негов? Защо да не си правим идоли, кумири, които да ни изобразят, нали, Бог кой е? Причината е много проста всъщност. Той, който е вечен, който няма начало, няма край, който е безгрешен, който е свят, как ще го изобразиш? С какво? Ще използваме нещо, което той го е създал. Ама той има начало. Има и край. Как ние ще изобразим Бог? С нещо от дърво, с нещо с образ на човек, с нещо образ на птица и такива неща. Втората причина. Всеки идол, всяко изображение на Бог, което ние слагаме, замъглява Божията слава. Искам да ви попитам, България като цяло, как е познат Бог? Коя е фразата, която му се лепва винаги? Дядо Боже. Откъде е произлезло това дядо Боже? Той не е дядо. Той е най-силният, той е най-великият. Той извън времето, за него няма остаряване, няма нищо. Библията казва, древният подни, нищо не може да го бутне, нищо не може да го направи. Може би някой някъде го е нарисувал като възрастен с брада. И оттам, заради този образ, който ние имаме, не дай си Боже да е станал кумир, в твой, в мой ум, той е станал дядо Боже. А не е великият, който е дал живота си за нас, който се грижи за нас, който не е възлюбил до края. Та идола, образа кумира, засенчва Божията слава. Първото беше, няма как вечния да го изобразиш. Ние вечно нещо не сме виждали. Не сме. Всичко, което е около нас, дори и нас самите, ние сме, има момент, в който сме започнали да съществуваме. Как ще изобразим това, което не сме го виждали? И втората причина беше, че идола убива или замъглява Божията слава. Изведнъж Бог го прималяваш до едно човече с брада, с уши, с еди какво си, а не е тая велика личност, която се грижи за нас. Та първото е, нарушава се първата и втората заповед в тия стихове. Те си правят идоли, те се покланят. Второто се нарушава петата заповед. Да почиташ баща си и майка си. Той е краде от майка си. Трето нещо, което разбираме в текста, нарушава се осмата заповед, да не крадеш. Следващото нещо, което разбираме в текста, че се нарушава десетата, защото за да откраднеш, ти трябва да го пожелаеш. И ти си пожелал на мама среброто, следователно си го откраднал. И виждаме в тези пет стиха колко много грехове, нарушаване на Божия закон се получава. И накрая разбираме с право, че проблема не е бил филистимците, едомците, муавците и другите народи. Проблема е бил вътрешното сърце на Божиите хора. В днешно време, кой ни е виновен? Русия, Америка, Сорос, Морос, Ганчо, Манчо, кой ни е виновен? Затова ни е оставено словото и то е непреходно. Нашето сърце. Там е проблема. Злото винаги ще го има. Въпросът е, Бог казва, да не е в тебе. Защото, когато ти си в правилно взаимоотношение с мене, аз заставам на твоята страна. Не означава, че винаги ще е на нашата, но винаги ще е на Божията. И това е важно да обърнем внимание. Защото на нашата и на Божията, нали, неговите планове са над нашите планове. Но ще знаем едно, че бидейки верни на Бог, ние сме в Неговата воля. А по-прекрасно нещо от това няма. Вярно, няма да е винаги на нашата, пак го казвам, но това не означава, че няма да е на Божията. Затова молитвата не е момент, в който ти цедиш Бог да ти даде това, от което искаш, а е момент, в който в тишината на пребъдването в Господа, Бог започва да променя твоя начин на мислене, така че молитвата ти да стане съответна на Божията воля. И вие сте имали сигурно много моменти, аз съм имал, в момент, в който моето желание е едно,
сядам на молитва, причел съм Словото преди това, сядам в молитва и в момента на молитва виждам как мислите ми започват да се причупват и вече да не е моето първоначално желание, а да е желанието, което Бог има. В началото ми беше много трудно, но по-нататък разбрах, че Божия път е по-хубав, по-блажен, по-прекрасен. То освен, че нарушава всички тия заповеди, Михей има и друг проблем. Не го е страх, че нарушава Божия закон, а го е страх от суеверието, че баба му, че майка му го е проклела. Представете ли си? Много от нас има, които, дано не са от нас, които се читат хороскопа. И това е нещо, което определя какъв ще бъде денят ти. Когато Словото ти казва, че въздуха, който дишаш, ти го дава Бог, и да възложиш всяка грижа и всяко твое нещо на Бог, защото Той се грижи за тебе. И ако не ти достига мъдрост, какво казва Словото? Да поискаш. Защо? Защото Бог дава изобилно, без да се подиграва, без да укорява хората. Да виждаме тук, осъзнаваме ли сърцето на Михей какво е? Той няма проблем да наруши Божията заповед. Да открадне, да пожелае, да си направи идоли кумири, да се покланя на други богове, да не почита баща си и майка си. Той няма никакъв проблем с тия работи. Това, което му изкарва акъла, е, че мама го проклина този, който открадва парите, следователно проклина и него. Да виждаме, приоритетите на този човек са обърнати коренно наопаки. Другото нещо, казахме, прави дома си на капище и трябва да знаем, че по това време е имало място, където е било място за поклонение. Той е било в Сило, там е била скинята, там е бил шатър за срещане. Това е било единственото място, където Бог казва, тук ще идвате да ми се кланяте. Обаче Михей си казва, ма що да бия път до там? Аз и тук вкъщи мога да си направя. И вижте как този човек започва да си прави своя религия. Първо строи си капище. Образно казано, това е, как да кажа, като параклис в днешно време. Само, че не е в негативната му час. Има църква, ама ти си имаш църквичка в твоя двор, в твоята къща. Второто нещо, което той прави, прави сина си свещеник. Обърнахте ли внимание? А от кое племе са те обаче? Манасия. Кое беше племето, което Бог изрично беше казал само от него да са свещениците? Леви. Левит, да. Обръщи ли внимание колко той човек тръгва да следва сърцето си и въобще не го еня за Господа? Дори Библията, между другото, казва, че свещеника по това време е имал специален парфюм. Това е Изход 30 глава, с който се освещава целият храм, всичките святи съдове и неща. И накрая с това същото миро се освещава Арон и синовете му и, нали, разбира се, всичките, които служат в храма. Та дори по миризмата на този човек ти можеш да кажеш, това е Божи човек. Това е човекът, който ще ми говори Божиите истини. И Бог казва, ако някой друг вземе това миро, заради благоуханието му и почне да се парфюмира с него, който не е левит, Бог казва той да бъде убит. Защо? Защото може да подлъжеш хората. Аз мириша, нали образно казано, като свещеника, затова ела и ме следвай мене в моя си път. И това беше начина, по който Господ казваше, тия хора са отделени и в миризмата са отделени и който тръгне да се прави на един от тия хора, да бъде умъртвен. Освен, че прави сина си свещеник, Словото ни казва, че му прави и ефод. Искам да ви покажа едни снимки на ефод. Това е религиозната дреха, върхната дреха на свещеника, може да я видите. И най-важната част е ето тази плоча, върху която са 12 скъпоценни камъка с имената на 12-те племена. Един вид, те са близо до сърцето на свещеника. И важните неща, които са в тази история, е, че на ефода има тук два камъка, Урим и Турим.
ако сте обръщали внимание, докато сте чели Словото. И те ни казват, че чрез тия камъни свещеника е определял Божията воля каква е. Та когато казват, че татко направи сина си свещеник и му уши ефод, цялата религиозна дреха, това означава, че той няма нужда да се моли на Бог, той си има частен свещеник, който ще му казва какво да прави. И тук ние знаем, че към момента няма никакво поклонение към истинския Бог. Следователно, какво ще му казва сина, като Божия воля? Това, което татко иска да чуе. Нали така? Обръщи ли внимание до каква степен е разярено сърцето на Божия народ? Та проблема отново не са филистимците, не са муавците, не са амонците, не са другите. Проблемът на Израел е бил вътрешен в тяхното собствено сърце. Та той човек няма нужда от Бог. Нищо, че е Божий човек, от Божия род, Божия народ. Той си има идоли, има си финанси, там мама има 1100 жълтици, ако си спомняте. Има си свещеник, който си има свещеническа одежда, който може с тия два камъка, Урим и Турим, да му казва каква е Божията воля в живота си. Та виждаме, до този момент има морален грях, има битов грях, има пожелание, има идолопоклонство, има кражба, има неправилно религиозно поведение. И някой от нас сигурно ще си каже, е как стана така? В Исаия има един невероятен стих за Йерусалим. Той отново говори как Божия народ, вместо да прославя Бог, е тръгнал по други богове. И стиха, който казва е, как святия град стана блудница. Как този, който трябваше да е светлина, трябваше да е мястото за поклонение, трябваше да показва на хората кой е истинския, кой е великия, кой е чудния Бог. Изведнъж той тръгна да следва всеки друг Бог, освен единия истинен Бог. Въпросът, който може да си зададем тук е същия. Как така Михей, с такова богато минало на неговия род или племето, от което той произлиза, любимия син на Яков, и той е от рода на любимия син на любимия син, най-голямото племе, най-великото племе, най-еродираното племе, най-развитото племе, да стигне до такъв упадък. Може да предположим две неща. Първото е, че той нарочно го прави. Той си казва, аз имам друго разбиране за Бог и това е то, там в Сило, Куица, където е място за поклонение на Бог, да си гледат работата. Второто е от незнание. Ви виждали сте хора от незнание да правят огромни глупости? Аз съм виждал. Не го прави на пук. Първоначално може да ти изглежда, че на пук го прави, но всъщност човека наистина идея си няма какво прави и защо го прави. И отговора, който ни дава самия текст, защо Михей, майка му, сина му, целия му дом, отива в това идолопоклонство, в това нарушаване на 5 поне от 10 Божи заповеди, от това поклонение на други богове и тия неща, като всяка една от тия грешки, които той прави, заслужават смърт, не се обобщава с един стих, 6, нека да го прочетем. По това време в Израил нямаше цар. Нямаше някой, който да определя кое е правилно и кое да е неправилно. Всеки правеше каквото смяташе за правилно. Тая фраза се споменава 3 пъти в тая книга. Проблема не бяха отново филистимците, не бяха амонците, муавците, не бяха външните хора. Проблема беше вътре в сърцето на Божиите хора. Днес, мили братко и сестро, възможно ли е проблемът ти да не е близките, роднините, които ние наричаме врагове? Възможно ли е проблемът всъщност да е вътре в твоето сърце? Защото имаме цяла книга, нарочно подредена по този начин, да ни покаже къде всъщност е бил проблемът на Божиите хора. Когато се каже, по това време в Израил нямаше цар, ние знаем, по-нататъка идва царството. Царя беше подвластен на Бог.
И всеки един цар си имаше един пророк, който царя не можеше копче да му каже. Пророкът, вдъхновен от Бог, отиваше при царя и му казва каква е Божията воля, кой се грешил, спомни си пророк Натан при Давид и на други места, има други пророци. Та, един вид, когато се казва нямаше цар, можем да заключим, че нямаше някой, който да определя кое е правилно и кое не е правилно. Следователно, всеки сам определяше кое е правилно и кое не е правилно. Всеки правише това, което му се вижда за правилно. Проблема знаете ли кой е? По принцип това е нещото, в което ние днеска, 2022, над 3000 години по-късно, имаме същия начин на мислене. Ти вярваш ли в това? Вярвам. Е, ми, щом те топли, вярвай. Аз вярвам в друго. Това е правилно за мен. Ами, щом е за теб е правилно, може за мен да не е правилно. И той ти казва, ами добре, щом за теб не е правилно, няма проблем. До момента, в който сте съседи, единия реши, че правилното нещо е да събори оградата ви. И вие казвате, че то не е правилно. Идва сблъсъка, глупостта на този начин на мислене. Всеки да прави това, което му се вижда право в неговите очи. Докато ти не си докосна, докато злото не е дошло на твоята врата, няма проблем да казваш, че всеки може да вярва, да прави, да определя добро зло, колкото си иска, където си иска и по какъв начин. До момента, в който ни дойде, той и да събаря твоята ограда, защото му пречи. И на него е добро нещо да я събори. В Стария Завет, спомняте ли си Господ как говорише на хората си? Книгата Евреи ни казва, в първи стих казва, Бог, който много пъти и по много начини е говорил в миналото на нашите предци чрез пророците. Та един вид, думите на пророка са еквивалента на Божието Слово, което ние имаме днеска. Сега, за да задълбаем малко повече относно състоянието на сърцето и проблема, който има в Израел, проблема какъв е? Нямаше цар, нямаше стандарт на праведност, стандарт на морал, стандарт на правилно поклонение към Бог и всеки правеше каквото си иска. Искам да прочетеме притчи 29 глава, стих 18, казва следното. Без пророческо откровение народът, всъщност думата е подивява. Направо полудява, направо се смахва. И много хора използват този стих и казват, ето трябва да има някой, който да поведе народа, нали, пророческо видение, да поведе народа и те да го последват. Обаче те разделят стиха, защото стиха продължава. А който спазва Божия закон е блажен. Не става въпрос за видения. Не става въпрос да имаш някакво видение и да понесеш цялата църква или целият Божий народ в тая посока. Става въпрос, ако няма някой, който се покланя на Божието Слово. Ако няма думи от Бог за хората, те подивяват. Отново прочитам целият текст, целият стих, притчи 29:18. Без пророческо откровение народът подивява. А който спазва Божия закон е блажен. На пророческо откровение, кое е противоположното в този стих? Божия закон. Разбирате ли? Притчи са написани по това. Има противоречие, които може да ги не има паралелизъм, има всички възможни начини на описване. И проблема какъв е? Защо израелтяните правят всеки кой каквото си иска? Защото няма кой да ги учи на Божиите истини. Явно е, че свещениците, левитите не учат родителите. Родителите не учат децата си и народа се подивява или разюздава. И от 17 глава на 21, тук ни се казва началото какво е сърцето на тия хора. Не се покланят на Божието Слово, защото или не го знаят, или не го спазват. Аз съм по-склонен да вярвам, че Михей е от тия, които идея си нямат за какво става въпрос по отношение на Божието Слово. И той просто прави това, което към момента му се вижда за добро. От абсолютно незнание. И ще видим упадъка на един човек. 18 глава ще видим упадъка на едно семейство. 19 глава ще видим упадъка на едно племе. И 20 и 21 глава ще видим упадъка
на Израел, като говорим за опадъка вътре в техните сърца. Исус казва на садукеите, спомните ли, се задават му един въпрос, там една жена, женена за колко братя и накрая при възкресението на кой ще бъде жена, като един вид създават такава ситуация, която е невъзможна за разрешаване. Отговора на Исус, спомните ли си какъв е? Вие се заблуждавате, защото нито знаете Божието Слово, нито Божията сила. Ситуацията с Маноя, с Михей, същата. Той се заблуждава, защото нито познава Божието Слово, нито познава Божията сила. Той човек смучи се от пръстите по какъв начин да може да си има някакъв Бог, който да му казва нещо. И прави сина си свещеник, и му прави ефот, и прави дома си на капище, и създава идоли, и краде от майка си. Вие видяхте бъркотията, в която се намира. В Исус Навин 1 глава има един стих, който обикновено, ако сте взели водно кръщение в нашата църква, е написан на вашата Библия, отпред, точно на първата страница. Искам да ви го прочита. Тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, каквото е написано в нея, защото тогава ще сполучиш пътя си и тогава ще имаш добър успех. Страхотен стих. Обаче това е средата на пасажа. Искам да ви прочита целия пасаж. Това е първа глава на Исус Навин от стих 7 до 7-8. Само бъди твърде силен и храбър, за да постъпваш внимателно според целия закон, за който слугата ми Мойсей ти даде заповед. Не се отклонявай от него нито надясно, нито наляво, за да имаш добър успех, където и да отидеш. И след това е стиха, който ние знаем, тая книга на закона. Много интересно. Когато Господ дава обещанието, че ще бъде с Исус Навин, то започва с едни много интересни думи. Само бъди силен и твърде храбър. Не да се биш с филистимците, амонците и муавците. Затова нямаш нужда от сила, аз Господ съм с тебе. И да са по-многобройни, аз ще ги смачкам. Къде трябваше да отиде силата и храбростта на Исус Навин? Да постъпва внимателно според целия закон. Да постъпва внимателно според Словото. Искам да ви попитам, мили братя и сестри, тук има сред нас някои, които дигат тежести, такива работи, ходят на тренировки и такива неща. Вие силен и храбър ли сте по отношение да живеете Божието Слово? Или сте силни и храбри в бой, в юмруци, в дигане на железа, силни и храбри в скандали, силни и храбри да отстоявате своето си, когато Бог ти изрично ти е казал, няма да си отмъщаваш. Твоята задача е да благославяш. Трябва да разчиташ изцяло на мене във всяка една част от твоя живот. От тебе се изисква сила и храброст за едно единствено нещо. Да четеш и да го изпълняваш. Защото само тогава, казва текста, ще сполучиш в пътя си и ще имаш успех във всичките си работи. Обръщи ли внимание как света около нас ни обърква, къде да сме силни, къде да сме храбри и уж сме силни и храбри, обаче все нещо липсва, все нещо не е наред в нашия живот. Защо? Защото Словото изрично ти казва, твоята сила, твоята смелост трябва да бъде в това, да отстояваш принципите на Божието Слово. Защото Божиите очи тичат по целия свят, за да видят кой е този, чието сърце е съвършено разположено към Него, за да се покаже Той силен и мощен в живота им. Силата ни идва от Тебе, мощта ни идва от Тебе, тя идва от Бог, който е с Тебе. Условието, което Бог изисква от Тебе е да си силен и твърде храбър, това означава смел, не само мускули, ами и смелост. Защото някой път, ще видим следващата история, може да се свиеш от
хорското напрежение. Светът около тебе може изведнъж да те смачка заради вярата, която имаш, и ти да се свиеш, и Бог казва, ако искаш да успееш, трябва да си силен и твърде храбър, за да постъпваш по начина, по който Словото казва. Защо Бог казва силен и храбър? Изкушението е огромно, мили брати и сестри. Вие го виждате. Няма ситуация в живота ни, където гнева ни да не е провокиран, желанието да е на нашата не е провокирано, желанието да отстояваме нашите права да не е провокирано, без дори да се замисляме каква е Божията воля относно тези неща. Има ли сте такъв момент? Моите права, моите права, моите права. А Бог питал ли си го? Каква е Неговата воля? Защото Словото казва, че понякога Божията воля е да допусне някаква болест, някаква трудност, някакво утеснение, нещо в твоя живот, за да може да ти направи по-силен, за да може да ти направи по-уверен, за да може да ти направи силен и храбър. Ти имаш ли сила и храброст, когато дойде трудното, да отстояваш принципите на Божието Слово? Това е важното. Защото ако нямаш Божието Слово, където няма пророческо видение, народа подивява. Мили братко и сестро, подивял ли си по всичко друго, което не е Бог? Сатана изкарва ли ти акъла? Сатана създава ли в тебе една несигурност, че твоите права не са защитени? Че не могат така да се държат с тебе? Че ти трябва да си силен, трябва да си мощен, трябва да си нагъл, трябва винаги да е на твоята? Когато Бог ти е казал, само едно нещо трябва. Да възлюбиш Господа. Да си силен и твърде храбър. Да постъпваш според Словото. Защото знаете ли, когато няма Божие Слово, когато не обръщаш внимание на Божието Слово, когато е само на твоите страсти, един мъж, който системно бие жена си, няма никаква причина да спре да я бие. В неговите очи това е правилното нещо. Когато няма стандарта на Божието Слово, на един управник, на един бизнесмен, той няма никаква причина да спре да краде, да спре да лъже и да спре да манипулира или да създава трудности на подчинените си. Защо? Защото в неговите очи това е добро. Ако няма Божие Слово, ако няма стандарта на Божието Слово, няма никаква причина един педофил да спре да преследва едно дете. Защо? Защото в неговите очи това е добро. Това е любов. Разбирате ли за какво става въпрос? Затова Словото казва, където няма пророческо видение, където няма Слово от Господа, народа подивява, полудява. И ние го виждаме в домовете си, виждаме го в културата, в която живеем. Огромно благословение, че имаме Божието Слово. Това е нещо наистина невероятно. Затова във всяка църква призива винаги е чети Словото, размишлявай върху Словото, изпълнявай Словото, моли се, пребъдвай в Господа, защото Той ще оправя пътеките ти. Какво трябва да направиш ти? Да предадеш пътя си на Господа. Но това за да стане, трябва да приемеш, че има Божие Слово, което е за тебе и то е вярно и ти можеш да го приложиш в живота си. Всеки път, когато Израел постъпваше грешно и се отделяше от Бог, знаете ли кое беше първото, което им се случваше? Господ спираше да говори. Не беше толкова, че идва суша, че идват войни, че идват нападатели и такива работи. Идва момент, в който Господ се оттегля, спира да говори и хората подивяват, защото няма Божие Слово и почва да правят неща, които те си измислят. Много примери има в Словото, ще ви дам само два. Първо царе, трета глава казва, в онези дни на Илии, спомните си свещеника, двамата му сина, които блудстваха с хората, които идваха да се покланят в палатката за срещане, а в онези дни на Илии, слово от Господа беше рядкост и нямаше явно видение. А Илии свещеник, двамата му сина свещеници, обаче Господ не иска да говори чрез тях. Защо? Защото те са много зли.
Ето и да дни, казва Господ чрез пророк Амос 8 глава, когато ще пратя глад на земята, не глад за хляб, нито жажда за вода, а за слушане на думите Господни. В даден момент ти и аз ще осъзнаем, че сме подивели, че светът около нас е подивял. И поради Божиите милости, когато спреме и се осъзнаем, Господ ще вложи в нас причината, коя е, че ние не следваме Неговото Слово. И тогава ще дойдат изцелителни времена, като се покаем и започнем да го следваме. Това е част от Божията милост. Та ужасно нещо е народ, който нито чете, нито се води по Божието Слово. Той подивява. Той прави абсолютно всякакви възможни неща. Всеки иска да прави това, което е правилно в неговите очи. Тълкованието на това е, всеки иска да бъде като Бог. И накрая, цялата култура в това време и културата в нашето време се събира в една дума – свобода. Но не дисциплина. Няма дисциплина на словото, няма дисциплина на четене, на молитва, дисциплина на търсене на Господа. Няма дисциплината. Има я свободата. Аз съм свободен да правя каквото си искам. И виждаме тук Михей в духа на времето си. Той си направи цяла религия. Никакъв страх нямаше от Божието Слово. Имаше единствено страх от мама, понеже произнесе една проклетия. Защо този текст е тук, мили брати и сестри? Може би да ни напомня на няколко неща. Дали ние сме като Михей? Дали ние сме собствени разбирания и въобще не на Еня, дали се основават на Божието Слово? И дали накрая се окаже, че ни подивяваме? Никато, не знам за вас, ама когато прочетах тая история, аз си казвам, той какво прави? Не знам вашата реакция каква беше, когато я прочетахме за първи път днеска. Голяма бъркотия. Подивява и той, и майка му, и сина му. И ще видим следващия път, подивяването продължава. Нека се зададем няколко въпроса и с това ще приключим. Кой е Бог за вас? Каква е неговата роля в живота ви? Той господар ли ви е? Или е Бог? Защото Библията казва, блажен оня народ, чийто господар е Бог, чийто Господ е Бог. Думата Господ и Господар са взаимно заменяеми. Кой господаря в твоя живот? Бог ли е? Какво е Божието Слово за тебе? Това е много важен въпрос. Защото където няма Божие Слово, пророческо видение, хората подивяват. Ти имаш в у вас Божието Слово или имаш една от многото религиозно-духовни книги. И в зависимост от това какъв отговор даваш, или ще подивееш, или ще си силен и храбър, и Господ казва, аз ще бъда с тебе във всяка една част от живота ти. Когато дойде време за вземане на решения, кое ни води? Нашата плът, т.е. моите права са нарушени? Или, Господи, какво искаш да ме научиш в тази ситуация? Много важен въпрос. Защото някой път ние се изнизваме от моментите, в които Господ иска да ни научи на невероятно големи, хубави житейски уроци, но ние усещаме, че ножа опира до кокала в нашия ум, не питаме Бог каква е неговата боля и гледаме най-бързия начин да се изнижим от изпитанието и от трудността. Та кое е това, което ви ръководи, когато взимате решения? Това е въпросът. Бог за тебе амулет ли е? Нали знаете амулет? Кое е нещо за късмет, което си го носиш? Аз казах молитвата и всичко е наред. Много ми е интересно, като видя футболисти или боксери, или там, които са, които
преди да почне матча, почва да се кръстят. Всички знаят, че живота му няма нищо общо с правда и истина. И цялото кръстене е: Господи, помогни ми да не ми смачкат носа, помогни ми да вкарам дуспата, помогни ми да спася гола. А никога не е: Господи, аз съм грешник, прости ми греховете. Бог за какво го ползваме? За амулет ли го използваме? Или той наистина е Богът за нас? Та нека бъдат това въпросите до следващата сряда, върху които да размишляваме. Кой е Бог за нас? Господар ли ни е? И какво означава Господар? Какво е Словото за нас? Една от многото религиозно-духовни книги? Или Божието Слово? Следващия въпрос: кое е това, което ръководи живота ви? Вашето аз или: Господи, каква е Твоята воля, защото ножа опря до кокала? Молете се, дай ми мъдрост. И това Бог го е назначил да те доведе, може би някой път до покаяние. Може би някой път да те смири. Но с една цел. Той е баща, който обича. И иска да израснем.